И така, не можа да се въздържа и реших да направя още едно клипче с нашия горски обитател. Жена ми настоя да каже, че той просто беше амортизиран и не ставаше за подаряне, затова решихме да го превърнем в домашен любимец. Един вид мишена. И така. Много здрав кожух. Явно китайци са постарали този. Адамовата ябълка. И още един път Адамовата ябълка. Искаме се да видим дали в ученцето не мога да го учим. Малко под ученцето. Ще му остане темен кръг под окото. Сега не си е доспал. Пак не можем да учим окото. Но се надяваме с последния изстрел. За съжаление, не можахме. Еми това е.